Здравейте, приятели, аз съм LionBG и днес ще теглим победителите от giveaway за 100 абонати, защото вече събрах 102 абоната и за което много ви благодаря и в момента съм много щастлив, защото събрах 102 абоната и нека да започваме, за да видим кой ще спечели. Виждам, че има доста коментарчета, 11 коментарчета, но сега започваме. Да видим кой ще спечели наградата Интро. Интро се печели Алиен Долна Ангел БГ. Честито, пич. Ще се свържа с теб в скайпа. Сега теглим втория за банер. Той е NSPVP HD. NS Pitch ще си спечели банер. Скоро ще е готов. Следващия, който ще спечели аутро е Ивайло Долна БГ. Честито, Ивайло. Сега ще изтегля и други, нали, 3 места пак, ако не се свържа с тези. Втория, който ще спечели интро, може да е Diamond Rose. Но ако се свържа с Alien, няма да спечелиш. Да знаеш. Чакайте малко. Така. Следващия, който втория, който може да спечели банер, ще е не може да е, сори пич, ама не може да спечелиш и две неща, така че преминаваме към следващия. NSPVP също спечели, също не мога да му дам втора награда. Ивайло Долна БГ и той спечели. Ето. Jplay BG Gaming. Значи той си спечели банер, но ако се свържа с NSPVP, да знаеш, че не печелиш банер. Следващия, който ще спечели аутро, сега да видим кой. Кой еднакви ли са? Само? Илиян Илиев може да спечели. Ако се свържа с Ивайло, да знаеш, че няма да спечелиш. И честито на победителите. Следващия giveaway ще е на 200 абонати, така че абонирайте се по-бързо, за да събера и 200 абонати и да пусна следващия giveaway. Не се сърдете. Това е. Надявам се да ви е харесал клипа и чао!